Днес ще говорим за колонки от габион. Изградили сме един навес с термопанели и ще сложа 3 колонки от габион, като аз вече съм ги поставил. Сега ми остава да напълна само още една, но ще обясня по-подробно за самата колонка, как се монтира, как се наглася, тъй като някои клиенти не са наясно точно за какво става въпрос. Самите колонки са с размер 200 височина и 20 на 20 широчина, дълбочина. Сглобени са с скоби. Другия вариант е да е с спирала, но искам да ми седи по-декоративно. Скобите придават малко по-изчистено седи самия габион. Ползвани пана са фит 3 мм, 2,5 на 2,5 отвор сантиметра. Или казано, тия пана ги ползваме главно при декоративни габиони, главно където камъка е ситен. В случая камъка е 3-5 фракция, мисля беше, води са декоративен сив. Имам го наличен и тук ще го ползвам. Самите габиони как се поставят. Във всяка колонка трябва да има метален кол за здравина, който и държи самия габион, тъй като 20 на 20 ширина няма как да е стабилно. В случая съм го анкерирал, тъй като така ми е основата. Може и да е само с дупка и бетон, да е бетониран. Когато е за колонка, може самия кол да не стига догоре, може да стига примерно до 180, 170 и нагоре да си продължи габиона. Но в случая мен са ми догоре, тъй като ми държат конструкцията. Хубаво е самия кол да е нивелиран, за да ни дава насока как да поставим и самия габион. В случая е нивелиран, за да си хвана самата колонка да не ми играе докато пълна и не да пълна малко, да слагам нивелира и пак да мера, пак да пълна, пак да мера през цялото време дали се движи добре. Просто съм я измерил, че така трябва да е и съм я хванал горе с една стяга да ни шава наляво надясно, напред-назад. В случая тук трудното е самото пълнене, тъй като горе панела ми пречи и става много бавно и по-малко, но така сме си го направили. По принцип трябваше да се напълни преди да се сложат термопанелите, ще да е доста по-лесно. В случая самата колонка долу има отвор, за да се нахлузи върху самия кол. Така е при огради, но тъй като ние горе сме го фанали, самата колонка сме изгубили на място, или казвам, тя си беше изгубена, само тук съм я дохванал, за да обгърне самия кол. Камък съм си донесъл, предполагам ще ми стигне. И като цялото е с хубава фракция, смисъл ситене и не е нужно чак толкова да се наглася. Изсипвам около половин кофа, поглеждам дали всичко е наред, ако е нужно някъде понагласям камък. В случая, когато е колонка, самото нагласене е малко по-трудно и паната са ситни, малко трудно мога да бръкна вътре, затова може къде е с пръст, къде е с отверка или някакво шило да се понаглася някой камък и то е главно по ъглите. Колонката в случая може да е по-широка или примерно да е по-дълга, пак толкова широка 20, примерно тук може да е 30-40, може да е 30 на 30. Вече когато самата колонка е по-голяма от този размер, трябва да се редат разпънки. Но това ще го обясняваме в някое друго видео. В случая на тази няма наредени, 20 см ширина не се реди, но не се и раздува самото пано. По принцип, колкото и дебели пана да се ползват, при пълнене те се раздуват. Затова през определено разстояние трябва да се редат обтегачи или междинен детайл да има. В случая този размер не ни е нужен.
и ги редим, тъй като самите обтегачи малко или много затрудняват и самото пълнене. Не че толкова го затрудняват, но на места камък спира, трябва да го мръднем да падне додолу. И като цяло това е, после ще ги покажем и в напълно готов вид. Отгоре ние им слагам капаци, тъй като няма смисъл. И така, действаме.